Ето това е Ерос на 5 месеца. Бяло пикинесче, което успя за много кратко време да разтопти милиони сърца. Най-голямата звезда от клипа към песента Хабиби. Вдъхновението ми дойде и аз не знам откъде. Сега се опитам да измисля нещо оригинално, но нямам. Просто имах нужда да изпея нещо такова и текстът дойде по време на работа, съвместната ми работа с Мартин Биочев. Дойдох в студиото му, където се намираме и днес. И ние с него имаме един уникален навик да си звъним понякога на седмица веднъж или на 10-15 дни и да се събираме безпричинно в студиото му и да си пеем и тези песнички, които си пеем и си измисляме, да ги записваме. Така стана и този път с Хабиби. Той държеше на пианото някаква хармония и тогава изведнъж аз просто ми штукна и се роди в главата. И тук моментално, абсолютно дойде със скоростта на светлината и текста на началото. Хабиби, спиш ли добре? Завиват ли те? Храниш ли се? Защото аз не. Мартин сировеше нещо Биолчев в компютъра, нещо подреждаше там нещата, които записахме и аз зад гърба му буквално отворих телефона си и на бележки наштраках и наснимах, написах текст. Написах го точно, ама дума по дума, без нито съм махал нещо, нито съм дослагвал нещо. Просто Хабиби се роди за секунди. Този рефрен, тази част. И аз му казах, Мартина. И започнах да подскачам. А той знае, че аз започнам и да подскачам и не мога ли да си намеря, нали, да намеря приказка, с която да изкажа това нещо. Нали, радостта си знае, че нещо хубаво съм измислил. И тогава му казах, спри музиката и ме слушай. И тогава казах, Хабиби, спиш ли добре? Завиват ли те? Това беше. Това беше се, началото защото и края не, на една нова епоха в тебе, песните на Азис. Аз родих нова история. Изключително нов филм. Тоест, със стила, който до сега съм пял, вече завинаги беше приключено. Хабиби, спиш ли добре? Завиват ли те? Храниш ли се? Защото аз не, по дяволите, обичам тебе, умира ми се. Думата Хабиби, това обращение, винаги ми било екзотично и винаги ми е звучало много сладко, много готино, много предизвикателно и много нежно. В принцип в българския речник имаше нужда, според мен, обращението, жаргонът, който е, имаше нужда малко да бъде рефрешнат и, както вече и стана, хората си казват Хабиби, Хабиби, как си спиш ли, нахрани ли се, Хабиби? Стана нарицателно крилата фраза, аз знаех, бях убеден в това, че ако песента се превърне в любима, то обращението Хабиби ще бъде част от ежедневието на човека, на българина, който слуша тази музика, така че знаех, бях убеден, че Хабиби ще се хареса от, мисъл, стана думата Хабиби ще се хареса от първо слушане, въпреки че у дома, когато изпях Хабиби за първи път, смисъл, направих показах идеята и казах, че имам идея да песента ми да започва с обращение на арабски, вкъщи ми посрещаха, меко казано, на нож. Казаха, не може ли да е друго? И аз казах, не, няма да е друго. Хабиби ще е, щом ми е влязло Хабиби, Хабиби ще бъде. Хабиби, псуваш ли ме? Влачиш ли се? Пиян през нощта, защото аз да залудница съм, на дъното съм, за никъде съм. Никак не ми беше лесно да запиша Хабиби в студиото, защото аз, когато записвам при Мартин Биочев темата си, демото,
винаги ми звучи по-хубаво демото, отколкото самия запис. И много исках да надскоча демо варианта си. Демо, за тези, които не знаете, репетиционен вариант, т.е. някаква суха репетиция, без никакви ефекти, без нищо. Но аз винаги си харесвам демата повече от оригинала. Не знам, при него се получава в студиото, микрофона ли е, не знам, емоцията ли е, нямам идея какво е. Беше ми изключително трудно. За първо... Първият запис, защото аз вече работя така, правя няколко записа, няколко дни, няколко варианта, не бързам за абсолютно никъде нищо. Записах в студиото на Свет Лозаров и нещо като че... Мисля, че там записах репетиция. Така една генерална репетиция си направих и така слушах няколко пъти Хабиби и казах, че има нужда от още много работа по изпяването. Тук съм в студиото на Свет Лозаров. На един от записите, по-скоро репетицията на Хабиби. Все още нямам изгладен текст, както и орнаментиката към песента не ми е ясна. Но усеща се, че парчето ще се получи. Изключително много страхове, адски много несигурност се чете във всяко едно мое движение и начин на изпълнение. Но въпреки това, Атешкан подава с китарата си толкова красиво, че ме кара да вярвам, че ще се превърне в тотален хит. След това отидахме в студиото на големия Тони Стораро. Казвам големия, защото изключителен артист, певец. Най-красивият и дълбок мъжки глас, който съм чувал през живота си. Той има едно страхотно студио с, с невероятна енергия. Просто толкова музикантска енергия. Така можеш да се вдъхновяваш в неговото студио. Срещаш такова приятелско отношение. Никаква студенина, само топлина и разбиране от среща. Дойде денят за запис. Влязох. Изпях го няколко пъти. Тогава Тони Стораро ми каза: е така, точно това е. Не е това. Ела, почини малко и пак се върни. При което аз не обичам много да записвам, защото ми се набива в главата една и съща песен и почвам да я мразя. Обаче викам, айте, окей, по-голям си, ще слушам. Реших да си почина. И след това под неговият зорък поглед и всъщност никой от нас не обича да записва пред Тони Стораро, когато той те гледа и те наблюдава, защото имам чувството, че съм на някакъв невероятно жесток изпит и конкурс, на който всеки един момент ще бъде изритан. Точно тогава видях в очите на Тони, че му допадна това, което направих и така с много голям страх опитах: стана ли, а? И той направи само така. Нищо не каза. Китарите. Китарите в Хабиби. Тези красиви испански звуци, които излязоха изпод пръстите на наистина великият Атешкан. Атешкан е музикант, от който аз изпитвам невероятен страх. Защото той чува неща, които може би никой друг в държавата не чува. Той е изтъкан от звуци. Той самия е една музика. Една
история, която той трябва да преподава музика на хората. Той трябва да даде това, което знае, трябва да го предаде на други хора, за да могат по същият начин, поне на 10%, ако могат да свират като него, ще бъдат супер професионалисти. А Тежкан е музикантът, с който работя, когато наистина държа на парчето. Когато наистина искам да прозвучи, на музикански жаргон се казва да звукне, да прозвучи добре. Звъннах му, казах му: Тежкан, имам парче и те моля да участваш в него. Той каза: да, брат, разбира се, само кажи кога. Разбрахме се и дойдохме в студиото на Свет Лозаров. Той дойде с малкия си син. Изключително симпатично момче, много възпитан. Доколкото знам и той пее, занимава се с музика, естествено, с такъв баща. Аз се притеснявам да записвам пред непознати хора. Но си казах, това дете ще ни бъде на късмет. То е чисто, усмихнато, не може да навреди на песента, затова и така не се възпротивих на присъствието на непознат човек в студиото. Иначе, когато аз записвам, държа да бъда абсолютно сам, никой да не води никаква компания със себе си. Искам да творя спокойно, без да се съобразявам дали някой не записва с телефона си, не снима, дали не текства в този момент. Никога не можем да имаме доверие на външни хора. Колкото и да казват, аз съм вътрешен, не. Аз държа, имам си свои принципи, държа когато работя и си плащам за това да се спазват. Синът на Тежкан донесе късмет също на тази песен. Той ми помагаше с очи. Разбирах, че му харесва това, което чува. А Теж го изсвири, може би, за 30-40 минути. От него държах единствено да звучи автентично испански фламенко. Исках да прокарам този тип музика, свирене в своята песен. Да звучи като цигънско-испанско фламенко. Красивото изсвирване на цигулка в Хабиби е дело на наистина най-добрият цигулар в света за мен. И не само за мен. Георги Янев. Георги Янев е мечта на всеки един артист-изпълнител. Мечта да работиш с него, но има едно въпросително. Дали си достоен и достатъчно голям, че да си позволиш Георги Янев да свири в твоя песен? Все пак той и цялото му семейство са изключително музиканти. Пепа Янева, неговата съпруга. Цветелина Янева, дъщеря му, която пее божествено. И ако ти поискаш Георги Янев да свири в твоя песен, значи трябва много да си повярвал и да си много сигурен в това, което правиш. Нямах сили да му се обадя, защото се притеснявах. Не знаех как ще реагира. Не знаех как да процедирам, откъде да мина, как да стане Георги Янев да свири в песен на Азис. Не знаех дали изобщо по някакъв начин се интересувал от моята музика и дали има някакъв поглед върху нея. Но знаейки, че нали, има дъщеря, изключително добра певица, която общува с мен, ние сме си приятели, си казаха, бе, колкото и да не съм му симпатичен, може би, със сигурност съм му малко симпатичен, защото все пак съм приятел на дъщеря му. И надявах се да не ме отрежа. Имаше огромен шанс да каже: не, Васко, моето момче, нали, аз свира само в песни на дъщеря си. И щеше да излезе чист и въобще нямаше да му пука. И щеше да звучи правдоподобно, да. Тогава постъпих, прибягнах до една хитрост.
използваха моята приятелка Цвети Янева и я помолих: Цвети, моля те, дали е възможно да говориш с татко си, имам една песен. Моля те, бе, не ми е удобно да му звънна. Абе, звънни му, казва Цвети. Не знам какво да кажа, господин Янев, бате Гошо, не знам как да се обърна към него. Изпитвам изключително голям респект към такъв музикант. Тя каза: окей, аз ще говоря. Тя се свърза с него и тя ми каза: да, татко е окей. Каза: няма проблем. И аз бях: моля. Дойде денят за записи. Аз все още не знаех как да общувам с Георги Янев. Притеснявах се. Не знаех какво да правя. Тогава си отново звъннах на Цвети и казах: Цвети, моля те, ела на записите, ела да говориш, в смисъл да си там, за да мога да говоря с баща ти, за да му кажа какво искам, защото той е толкова голям музикант, че не мога да му кажа: ти, господин Янев, би ли направил това и можеш ли да направиш онова, защото аз така искам. Тя каза: бе, татко ми е супер готин и харесва как пееш, ти лут ли си? Моля те, Цвети, ела, не ме остави сам. Цвети дойде на записите, дойдоха и всичките ми близки приятели заедно с нея. Всички бяха там. Софии, Мартин Биолчев, Стораро, Фики, Преслава. Всички участваха в Хабиби. Всички знаеха за нея и всички харесваха Хабиби. Хората, които изброих, колегите са ми изключително близки. Мои брати и сестри, мога да ги нарека, и те е задължително да присъстват на записи. Би било чудесно за всеки един артист да ги има близо до себе си. Те не са външни хора. Те са най-близките. Хабиби, спиш ли добре? Завиват ли те? Храниш ли се? Защото аз не. По дяволите, обичам тебе. Умира ми се. Дойде деня за запис. Господин Янев беше много точен. Аз все още не знаех как да се обръщам към него. Цветелина ми каза да го нарека Чичо Гошо, при което аз казах, че не е възможно, защото той е млад човек и няма как. Но реших бате Гошо. Така с бате Гошо Янев започнахме записите. Бяхме забравили някакъв изключително дълъг кабел или нещо. Не знам какво нямаше в студиото. Нещо се беше случило. И нямаше някакви чинчове, които да прикачат цигулката към пулта, и намерихме един кабел, който е 60 или 70 см дълъг, и той от пулта, в който беше включен, до цигулката имаше 70 см точно, и записваше прав на една страна над пулта. Изобщо не беше вътре в студиото при микрофона. Но това са истинските професионалисти. Те могат всякак. Денят за записи. Репетиция. Ето ние в студиото на Тони Стораро. Прословутата случка с късия кабел на Георги Янев. Сами можете да видите, че кабелът е не по-дълъг от 70 см. И той прави всичко възможно това да не проличи. Свири от сърце. А ние всички унемяхме от неговият професионализъм. Това са хора, които са участвали в песента ни. Това са моите прекрасни колеги. Тони Стораро и Совка. За съжаление, Софи не се чува ясно, но тя е като основа отдолу на края, към края на Хабиби. Всичките, които бяхме на снимките, пробвахме, импровизирахме различни емоции да вкараме в песента с гласа си. Който пожела, влезе в студиото. Но
татко Стораро беше най-убедителен с испанското, испанския елемент, който вкара, този фламенко елемент, който се допълваше от китарата на Дешкан. Когато Стораро записа гласовете, а той беше зле, здравословно, не беше добре, не се чувстваше добре и дойде по домашни дрехи с Анцук, леко рошав, но в очите му отново тази любов. Дойде, стана от леглото, той беше болен. Сега е добре да е жив и здрав. Дойде, така леко привид, слуша какво сме направили и каза, а той го само изключително дебел и плътен. А, почти не му разбирахме. Сега тук аз каза, ще вляза и ще ви оправя бакиите. Нещо от този сорт. Нали? Ще поправя грешките, нали? С чувство за хумор. Той седна на един стол и го направи от първия път. Ние унемяхме. Тони Стораро е един космически глас. Една магия. Тони Стораро е най-сладката част от Хабиби. Идеята за Ерос се роди в последния момент. Аз по никакъв начин не си представях видеото към песента Хабиби. Просто нямах никаква идея какво ще се случи. Исках да е нещо непретенциозно. Това е единственото, което си спомням. Исках да е нещо без грим, без блясък и да показва една истина, една реалност. Но в последствие, когато вече написах текста на Хабиби, малко кученце ти подарих, реших, че ще е хубаво, въпреки какъвто и да е сюжет, да има куче вътре. Красиво, малко пухкаво. Пуснах обява във Фейсбук. Имах над 700 снимки, изпратени от хора. И наистина след обстоен преглед на всички снимки, моят приятел Вили също ми изпрати снимка на неговият Ерос и аз прецених, че най-сладкото и пухкаво куче. Те всички са хубави, но това беше най-пухкаво от всичките. И така се роди Ерос. Така се роди звездата на Ерос. Донесоха го в едно одеяло, защото беше хладно. И когато го видях, сърцето ми остана при него. Просто не можах да реагирам. Ето, кажи нещо, Ерос. Нали? Това е Ерос, звездата от Хабиби. Той е на 5 месеца, но мислех, че няма да порасне повече. Нали? Той е момченце, имаме си всичко. Факт е, че Ерос е главно действащо лице и Ерос грабва толкова силно, колкото и текст на Хабиби. Ерос е кучето, което се превърна в звезда буквално за една нощ и носи славата си с огромно достоинство, защото вече по парковете го разпознават, сочат го и подвикват по него. А, това е Ерос, това е Ерос, снимат се с него. Нали, мам, снимат се с тебе. Ерос е изключително известен и популярен, точно колкото е Хабиби, толкова и той. Тоест, адски популярен, малък, пухкав, бял, разкош.
част от хората са объркани и най-вероятно идва от видеото, защото му подвикват и Хабиби. Хабиби, те си мислят, че той се казва, че Ерос се казва Хабиби, пък Ерос си е Ерос. Хабиби, спиш ли добре? Завиват ли те? Храниш ли се? Защото аз не. Подяволите, обичам тебе. Никога не съм очаквал успехът, който постигна Хабиби. Никога. Кълна се. Никога това, което се случи с Хабиби, никой може би не би го очаквал. Въпреки, че колегите ми, на които го пуснах, казваха, това е вселенски хит. Това ще стане. Аз все още не вярвах. Не можах да повярвам на това, което се случи само ден след излизането по FanTV. Песента Хабиби. Не можах да повярвам на клипчетата, които заваляха в официалната ми страница Aziz Original. Просто те бяха на всеки 10, 15, 20 минути. Клипове, клипове, клипове. Hello Aziz, this is from Thailand. Хабиби, си си добре. Любимоти те, наничи се, обиди дойсте, на дърто ми бе, но обичам тебе, мисто ми е. Хабиби, сълти ми те, сълти си те, една душа, работа на са, да не са сам, защото ми е сам, събиде сам. Завиват ли те? Храниш ли се? Защото аз не. Хабиби, спиш ли добре? Завиват ли те? Храниш ли се? Защото аз не. Само ли бе? Обичам те бе. Прибирам се. Хабиби, спиш ли добре? Завиват ли те? Храниш ли се? Защото аз не. Подяво ли бе? Обичам те. Влачиш ли се, пиян през нощта, защото аз да, съводница съм, на дъното съм, за никъде съм. Хабиби, спиш ли добре? Завиват ли те? Храниш ли се? Защото аз не, то дяволите. Обичам тебе, мира ми се. Хабиби, псуваш ли ме? Плачеш ли се? Я през нощта. Защото аз да, съдница съм, на дъното съм. За никъде съм. Без никой да ги е карал тези хора, те просто от любов към тази песен го направиха. Без да има обявен, без да има обявен конкурс или нещо, те сами запяха тази песен. Само ден след излизането на Хабиби. Беше размазващо. Беше приказно. Беше невероятно. Като ми видиш, аз ти чакам да видя те под някъде. Близка знам, ще не погледнеш или помнеш ли. Хабиби, спиш ли добре? Завиват ли те? Храниш ли се?
защото аз не по дяволите обичам тебе. Гордият баща на Хабиби и всички, които изпяха Хабиби, са част от моето семейство. Така ги чувствам. Изпявайки Хабиби, това означава, че хората уважават това, което правя. Че хората искат да станат част от Хабиби и това е най-голямото щастие за един изпълнител. И за един автор и творец като мен, защото аз съм автор на музиката и текста на Хабиби. Да изпееш чужда песен е едно благодаря. Тоест, аз също съм пял на мои колеги песните, които много харесвам и нямам търпение и аз пък искам да изпея, защо пък да не забавлявам и аз хората. Изпяването на Хабиби, изсвирването на Хабиби от всички, почти всички оркестри в България. Всеки един оркестър си има репертуар. Влизането на тази песен в репертуара на абсолютно всички оркестри в България. Аз съм убеден. Защото ги виждам, аз чувам и гледам клипове. Това е най-голямото признание за един артист. Да пеят песента ти. А когато я пеят и най-известните изпълнители, това вече няма... няма име. Тоест... магията се е случила и... Ти си успял. Тоест, ти вече си го направил. Хабиби, спиш ли добре? Завиват ли те, храниш ли се, защото аз не по дяволите, обичам тебе, умира ми се. Хабиби, спиш ли добре, завиват ли те, храниш ли се, защото аз не по дяволите, обичам тебе, умира ми се. Хабиби, псуваш ли ме, лачиш ли се, пиян през нощта, защото аз да, залудница съм, на дъното съм, за никъде съм. Кукученце ти подарих, красиво, меко, пукаво, но видя го, не си
изхвърлено, като мене същото. Само по улиците скита се, гладно, болно, мърляво. Ти го гониш, то обичате, като мене същото. Аз искам да благодаря на абсолютно всички, които са работили за Хабиби. На оператори, режисьори, музиканти. Огромно благодаря. Но още по-голямо благодаря искам да изкажа на хората, които запяха Хабиби. Хората, които харесаха Хабиби. На хората, които Хабиби стана част от техният живот, част от деня им. Благодаря ви. Колкото и клиширано да звучи, на вас дължа всичко. Ако не бяхте вие, Хабиби щеше да стои компютъра ми, без да имам смелостта да я покажа на света. Благодаря на зрителите на Фен ТВ за милионите, милионите гледания само за няколко дни. Благодаря ти, Господи, на теб за това, че си ми дал дарбата да пея, а на хората си дал уши да чуят. Благодаря, сърце! Знам за какво се събрали тази вечер тук и коя песен да чуем. Така е, Хабибита! Обичам тебе, умира ми се.